И какво става, хора, аз съм Гарана и днес искам да ви представя едно сървърче. Казва се The Elite Craft. Не съм снимал от доста време, вече повече от година най-вероятно. И нали, също така този клип ще го качава в Vbox и най-вероятно в YouTube нали, ще направя нов профил и там може да започна да снимам. И с мен е онъра на сървъра. Здравейте. На сървъра няма много постройки. Тук има една кула. Не е кой знае какво, сега ще ви покажа вътре какво има. Има букшелфове, доста готино място, като фаните някой тук, бъдете си го, той умира. Тук горе може да се качате, също така да се биете. Тук може да гледате някой, например, нали, отбори като сте. Сървъра за все, нали, в момента е в разработка, но е пуснат, нали. Пак може да се играе всичко. Ето тук има някои играчи, има един играч. Ляга. Тая къща нещо разбита такава. Има някакви плажинки. Тук е LARP евента. Има честове. Нали, няма ги отварям, защото да не видите какво има в тях. Тук е едно езерце има. Тук ще им какво ще построим. Както казах, все още няма построени много неща. Тук е така дупката. Доста готина стана. Нали, тук слизате, биете се. Ендър често има. Тук може да излезете с лианите, нали. Малко трудничко става, също така може и с телепорт, нали, към спаун. 5 секунди се чака. Сега ще ви покажа ларповите. Warp Food. Ето така изглежда. Снимах един клип преди малко, но аудиото не беше пуснато и извинете ма. Аудиото не беше пуснато и нищо не стана от клипа буквално. Ето така изглежда LARP фуда, има прасета, кокошки, мъшрум крави и нормални крави. Също така сега ще ви покажа и LARP Trade. Той така изглежда, както виждате тук може да видите отсреща LARP фуда е. Ето така изглежда LARP Trade. Тук може да влезете, нали? Тук има Ender Chest. Ender Chest има и може да си мятате. Може да си мятате тук айтемите, предметите. И после нещо се приебава това. Нали, може да си излезете. След това LARP Event. LARP Event, нали го знаете, така изглежда, нали, преди малко ви го показах. И общо така сървъра не е развит, както казах, днес сме го пуснали. И все още, нали, ще се правят постройки, такова. Надявам се да влезете, долу ще има IP. Също така и за YouTube профила. Най-вероятно ще почна да снимам, както казах. В този сървър главно. Още по. Не знам. Надявам се сървъра да се развие, да стане. Сега е на версия 1.7.9. По-нататък вече след време може да стане на 1.8, зависи. И хората тук бяха написали чао, обаче клипа, нали, както ви как нямаше аудио и трябваше да го пускам наново и общо това. Надявам се да ви харесва клипа и чао!